Кой я покани така облечена? Извика брат ми, без да се притеснява от обкръжението на бащиния луксозен рожден ден. Не можеха да си позволят нови дрехи, добави той, смееш се, докато погледът му се спря на роклята ми от втора ръка. Жена му не помръдна, явно вторичните дрехи бяха всичко, което заслужаваше. Въпреки, че никой не изрече нищо, всички погледи бяха насочени към мен, осъждащи. Аз също мълчах, но точно в този момент собственикът на ресторанта се приближи до нашата маса, усмихнат и с уважение каза: чест е да ви служа, госпожице Айви. Тишината, която последва, беше по-силна от техния смях. За миг си помислих, че съм си въобразила всичко. Гласът му звучеше спокоен, уважителен и несъмнено уверен. Очите му не минаха покрай мен като на всички останали, той стоеше там, сякаш този миг принадлежеше само на нас, а не на пренаселената стая, пълна с хора, които преди малко измерваха стойността ми спрямо етикетите, които не можеха да видят. Първи се усмихна брат ми, но усмивката му не беше драматична, просто се разпадна, като маска, загубила опората си. Жена му мигновено мигна, 2 пъти, сякаш беше пропуснала ред от сценарии, който смяташе, че знае наизуст. Лицето на баща ми се стегна в объркване, гордият домакин внезапно не беше сигурен в разпределението на местата, което беше репетирал цяла вечер. Тогава усетих промяната, като ток под полирани маси и внимателно подредени чинии. Хората се наведоха, без да искат, и няколко от тях обърнаха глави към собственика, очаквайки обяснение, панчлайн, нещо, което да върне всичко в нормалност. Но собственикът не обясни, не беше необходимо, той кимна веднъж към мен, професионално и топло, и продължи да поздравява друга маса, сякаш нищо необикновено не беше станало, сякаш просто бе пренаредил стаята. Издишах бавно, ръцете ми бяха стабилни, което ми изненада. Минутки по-рано сторях на ръба на партито, чудейки се дали не трябваше да остана у дома. Поканата дойде късно, като след мисъл, опакована в учтиво задължение. Рожденият ден на баща ми, организиран в ресторант, за който той се хвалеше с месеци най-доброто място в града, казваше той. Трудно е да се направи резервация, добавяше той, както казваше повечето неща напоследък, като доказателство за успех, вкус и за това, че е човек, на когото хората слушат. И аз слушах. Винаги. Избрах роклята с цел с простота, чисти линии, без луга, нещо, което можеш да носиш навсякъде и никъде да не принадлежиш. Намериха втора ръка преди месеци, скрита между паят и синтетика, и сякаш беше чекала точно мен. Не мислех за това отново, докато не влязох в ресторанта и не усетих как стаята ме оценява. Брат ми вече разказваше история, свързана с цифри и влияние, и как е работил здраво, за да постигне успех. Жената му се смя на правилните места, а баща ми се наслаждаваше на златистата светлина на одобрението, която винаги го следваше като прожектор. Знаех танца, когато брат ми ме забеляза, смехът му стана остър и театрален. Погледна ме така, както човек би погледнал петно на стъкло. В един момент, когато вечерята ни беше нарушена от неочаквана забележка, в мен се надигнаха стари чувства. През годините бях се научил да реагирам на подобни ситуации. Винаги бях готов с усмивка и малки обяснения, но този път нещо в мен се забави. Не беше страх или шок, а просто изтощителна яснота. Не исках да преразказвам себе си в нещо, което да е удобно за другите, затова останах мълчалив. Обидата все пак се приземи, както обикновено, без да иска разрешение. Хората около мен се разместиха, смутени, или може би се чувстваха неудобно, че ме виждат. Не можех да разбера кое от двете. Жена на съседната маса погледна роклята си, след което се спря на моята, а на лицето й кратко проблесна облегчение. Сравнението стана рефлекс. След малко собственикът на ресторанта дойде при нас. След като си тръгна, разговорът се върна, но беше неуверен и тромав. Брат ми се прочисти гърлото и се опита да възвърне ритъма на вечерята. Страхотно място, нали? Каза той с глас, който звучеше твърде силно. Казах ви, че е впечатляващо. Смехът му прозвуча самотно и изолиран. Татко, след като ме погледна, попита, познаваш ли го? Въпросът му беше небрежен,
но погледът му търсеше нещо в лицето ми, нещо, което е пропуснал. Не лично, отговорих, което беше достатъчно вярно. Останалата част от вечерята протече с внимателност, сякаш ходехме по ново напукана лед. Ястията пристигаха, чашите се допълваха, а комплименти за шефа готвач бяха отправени, но нещо съществено се беше променило. Предразсъдъците, които влязоха в стаята с такава увереност, вече не знаеха как да се държат. Седейки на масата, забелязах как брат ми спря да ме прекъсва, как жена му започна да избягва погледа ми, а гордостта на татко постепенно се трансформира в нещо, което приличаше на любопитство. Никой не се извини, никой не зададе важни въпроси, но лекотата беше изчезнала и на нейно място се появи нещо крехко. Чувствах се странно празен, не победоносен, неоправдан, а просто опустошен, сякаш дълго носен товар беше се изплъзнал и оставил след себе си синина. Това не беше начинът, по който бях си представил, че ще завърши всичко, не тази вечер, не и никога. Израснал бях, учейки се как да бъда малък в подобни стаи, как да запазя глас си равен, как да се обличам според очакванията на хора, които вярваха, че успехът има униформа. Научих се кога да говоря и кога мълчанието ще ми струва по-малко. Научих, че да бъдеш отговорният означава да поемаш дискомфорта, за да могат другите да останат комфортни. Но тази вечер всичките ми умения изглеждаха остарели. Когато поднесоха десерта, брат ми отказа, като каза, че е сити. Жена му погледна телефона си, а татко ме попита дали ми харесва. Кимнах, защото така бях свикнал, но в мен нещо се беше спукало. Съснотата, която ми изненада, осъзнах, че съм преминал през невидима граница в момента, в който собственикът каза името ми. Не заради това, което разкриваше, а заради това, което ми отнемаше. Вече не можех да правя вид, че всичко е наред. Не можех повече да се крия зад идеята, че мълчанието поддържа мира. Мирът никога не е бил за мен. Докато партито затихваше и гостите се разпиляваха с учтиви сбогувания и усмивки, няколко души останаха, привлечени от любопитство. В една вечер, докато светлината на залеза постепенно угасваше, една жена нежно ме докосна по ръката и ми каза колко хубава е роклята ми. Тонът ти се беше променил, стана помек и уважителен. Благодарих и я наблюдавах как излиза навън. Въздухът в града беше прохладен, а аз застанах на входа, наслаждавайки се на звуците около мен, на пулса на живота в града. Моят брат мина покрай мен, без да ме погледне, ключовете вече в ръката му, а съпругата му го следваше, стъпките й звучаха твърде бързо. Баща ми се колебаеше, но накрая каза, че скоро ще се видим. Ноднах в знак на съгласие, но когато се обърнах, не чувствах, че съм спечелила нещо. По-скоро ми се струваше, че съм загубила нещо в версията на себе си, която вярваше, че тихото търпение е равно на сила. Удобството на незабележимостта, безопасността на подценяването. Не знаех какво ще последва, но знаех, че каквото и да започва, не можеше да бъде отменено. И за първи път от дълго време не се страхувах от тази мисъл. Останах на масата, след като шумът затихна и смехът се трансформира в неловки движения, а хората започнаха да се преструват, че моментът не е разделил стаята наполовина. Чиниите бяха пренаредени, някой поиска още едно питие, а една жена в края на масата похвали осветлението, сякаш атмосферата можеше да заличи казаното. Никой не се обърна към темата, никой не се извини. Унизението не отекваше, защото не беше необходимо, то вече имаше подготвено място в атмосферата. Това беше частта, която наистина нараняваше на самите думи, а как всички толкова лесно се върнаха към нормалността, сякаш това беше сцена, която бяха репетирали преди. Гледах как брат ми отново завладява разговора, инч по инч. Той се наведе напред, разказа история, която беше по-високо от необходимото, и предизвика смях, където пожела. Увереността му не се поколеба, защото за него нищо необичайно не беше станало. Той не беше преминал граница, просто говореше от позиция, която винаги му беше позволена. Стаята го следваше без въпроси, винаги е било така. Когато бяхме малки, той беше представен първи, а гордостта в глас на баща ми ставаше по-остра, когато споменаваше името му.
Всеки семейен празник започваше с актуализация за живота на брат ми, какво работи, какви планове има, какъв риск е поел тази седмица. Дори грешките му бяха представени в положителна светлина. Той не беше безразсъден, а смел. Не беше сгрешил, а учеше. Амбицията му покриваше всичко, като лъскав лак, който прощава. Когато ставаше въпрос за мен, езикът се променяше. Аз бях добре, заета бях, независима. Думи, които звучаха положително, но не предизвикваха последващи въпроси. Никой не питаше какво искам след това, никой не питаше какво строя. Предположението винаги беше, че тихо ще се справя сама, без да нарушавам потока на чуждите разкази. Баща ми не искаше да ме нарани, това беше най-трудната част за приемане. Той не беше жесток, просто последователен. Брат ми му напомняше за него, същата увереност, същото нетърпение, същата вяра, че светът реагира най-добре на сила. Аз бях различна, обмислена, внимателна, а в семейство, което свързваше обема с ценността, това различие се тълкуваше като отсъствие. Имаше една вечеря за Деня на благодарността преди 7 години, която все още носех в себе си. Семейството се беше събрало в дома на баща ми, а аз тък му бях затворил първата си истинска инвестиция, малък дял в технологичен стартъп, който по-късно щеше да ми върне 12 пъти вложеното. На 26 години успях да го направя сам, без помощ, без връзки и без никой да знае как съм учил пазарите от времето в колежа. Споменах го по време на вечерята, не за да се похваля, а просто за да споделя. Баща ми кимна с одобрение и след това се обърна към брат ми, за да попита за новата му кола. Темата не се върна при мен. На сватба на братовчетка ми, брат ми обяви, че започва нов бизнес. Стаята избухна в аплодисменти, хората задаваха въпроси, а баща ми предложи да го свърже с инвеститори, които познава. Когато споменах, че вече 3 години управлявам малък инвестиционен фонд и тихо управлявам средства за няколко клиента, които ми имат доверие, брат ми се засмя и каза, това не е бизнес, Айви, а хоби. Всички се засмяха с него, а баща ми не го поправи. Аз се усмихнах и смених темата. Най-лошо беше годината, в която поисках помощ не пари, а просто подкрепа, препоръка за банков партньор, който можеше да ми отвори врати, до които не можех да достигна сама. Направих проучване и знаех точно какво ми трябва. Брат ми се засмя и каза, че не ми е необходимо, че съм ниско поддържана. Баща ми кимна с облегчение и темата беше затворена. Тогава осъзнах, че всяко искане само подсилваше представата, че съм човек, който не се нуждае от внимание, а лесността ми ме правеше невидима. С времето мълчанието ми се втвърди в нещо, което хората бъркаха за личност, просто си тиха, казваха те, сякаш това обясняваше всичко. Спряха да се интересуват, спряха да чакат мнението ми. Решенията се взимаха около мен, но не и с мен. Отсъствието ми от разговора стана доказателство, че не принадлежа в него. Ролята ми се утвърди не защото я избрах, а защото на другите им беше удобно. Седейки на масата онази вечер, осъзнах нещо с шокираща яснота. Коментарът на брат ми не беше случайен, той беше естественият извод от години наблюдение, в които заех по-малко пространство. Той смяташе, че има право да се смее, защото никой не го беше поправил досега. Жена му последва примера му, не от злоба, а защото се беше вписала в система, в която позицията ми вече беше определена. Всички бързо бяхме разбрали тази иерархия. Тази реализация ме обгърна бавно, като тежест, която носех, без да забелязвам. Не беше, че не бях достатъчно добра, не беше, че не бях опитвала, историята беше написана рано и аз бях избрана без съгласието си. Обясняването не беше променило нищо преди и нямаше да промени и сега. Думите ми отскачаха от структура, която не ги признаваше. Погледнах отново около масата лица, познати достатъчно, за да предскажа реакциите им, хора, които смятаха, че ме познават, защото ме бяха етикетирали преди години. Те виждаха версията на мен, която не прекъсваше, не съперничеше и не изискваше. Не виждаха частите, които живееха извън техния обсек на видимост. И за първи път не исках те да ме виждат, не по стария начин.
В една топла следобедна светлина, която нежно проникваше през прозореца на спалнята ми, реших да направя крачка назад. Не физически, но емоционално и психически. Нямаше нужда да коригирам предположенията на другите или да пренаписвам ролята си сценарий, който никога не бе бил мой. Просто можех да напусна сцената, тихо и незабелязано, както обикновено правех. Те мислеха, че познават истинската мен, но всъщност знаеха само частта, която бях принудена да играя. Избрах роклята, точно както избирах повечето неща в живота си, без да искам разрешение, без да репетирам обяснения за тези, на които не им беше нужно. Разстелих платното върху леглото и го изгладих с ръка, без да търся дефекти, просто признавам избора си. Съзнавах как ще изглежда това в очите на семейството ми. Не бях наивна, познавах езика на семейните събирания, мълчаливия дрескот, който нямаше нищо общо с удобството и всичко сигнализиране. Можех да избера нещо по-безопасно, нещо, което да се вписва по-добре, рокли, които носех преди и които бяха спечелили одобрителни кимания и изненадани коментари за това колко добре изглеждам. Но всеки път, когато се опитвах да се облека по начина, по който очакваха, нещо в мен замлъкваше не в мир, а в забрава. Когато заставаха пред огледалото, виждах някой, който изглежда приемлив, но се чувствах като назаем. Бях носила нови дрехи, скъпи, с етикети и очаквания, на събития, където хората се усмихваха одобрително, но все пак не чуваха какво имам да кажа. Цената никога не се превръщаше в присъствие, а етикетите не ми даваха авторитет. Втора ръка ми даваше нещо друго – свобода. Отстраняваше нуждата да впечатлявам и оставяше само един важен въпрос – чувствам ли се като себе си? Нито една марка не можеше да отговори на това, нито една тенденция не можеше да го реши вместо мен. Спомням си баланса на роклята, която избрах не бе скъпа, нито рядка. Намериха преди месеци, докато се разхождах из магазин за втора ръка, където времето сякаш губеше хватката си и нищо не изискваше спешност. Когато я пробвах, нямаше изпълнение в огледалото, само разпознаване. Хората смятаха, че втора ръка означава компромис, че изборът на нещо употребявано е отстъпка пред ограниченията. Но те се лъжеха. В съзнанието ми се върнаха спомени от Коледа преди 2 години, когато цялото семейство се събра в къщата на баща ми. Тогава носех простичка тъмносиня рокля, която бе част от мен, без да се опитвам да впечатлявам. Тя беше свободата ми, моята истинска идентичност. В централната част на града, в един скромен магазин за консигнация, бях намерила рокля. Нищо особено, нищо износено, просто един простичък тоалет, който не привличаше вниманието. Не му обърнах много внимание, но нещата се промениха, когато леля ми Линда ме повика до кухнята. С нежност постави ръка на ръката ми, както правят хората, когато искат да споделят нещо важно. Очите й обиколиха роклята ми, за да се върнат отново към лицето ми. О, скъпа, каза тя с тих глас, всичко наред ли в момента? Знай, че винаги можеш да питаш, ако имаш нужда от помощ. Семейството се грижи за семейството, чувствах как коремът ми се стяга. Всичко е наред, лелю Линда. Просто ми харесва роклята, тя кимна, но изражението й не се промени, онази внимателна, съчувстваща усмивка остана на лицето и, разбира се, скъпа, разбира се, патна ме по ръката 2 пъти, както би утешила дете, което не разбира ситуацията си. Просто помни, че сме тук за теб, без осъждане. Преди да успея да се изкажа, тя се отдалечи, за да похвали брат ми за новия му часовник. Останах там за момент, държейки чашата с вино, усещайки тежестта на нейните предположения, която се наслояваше върху мен като пълто, което не бях искала да нося. Тогава разбрах нещо ясно, каквото и да кажа, те вече бяха решили кой съм. Думите ми щяха да отскочат от техните заключения като дъжд от стъкло. Единственото, което говоренето щеше да постигне, бе да потвърди тяхната убеденост, че съм защитна, че имам нещо за доказване, че се срамувам от обстоятелствата си. Затова се усмихнах, смених темата и прекарах останалата част от вечерта, слушайки семейството си как обсъжда последната покупка на брат ми, докато никой не ме попита нищо за моя живот. Сега, стоейки в спалнята си,
все още можех да усетя призрака на онзи момент. Роклята на леглото ми не беше толкова различна от тази, която носех на Коледа, и знаех точно какво ще се случи, когато вляза в ресторанта тази вечер. Погледите, шепотът, внимателната загриженост, прикриващо осъждане. Имаше един кратък, но искрен момент, в който помислих да се преоблека. Ръката ми се насочи към шкафа, към дизайнерската рокля, която все още висеше в нейлоновата си опаковка. Бяха купила преди 3 години за вечеря с клиент, когато все още вярвах, че правилният тоалет може да ми осигури място на масата. Докоснах нейлона и усетих тежестта на тъканта под него. Толкова лесно щеше да бъде да облека, да се слея с другите, да избегна коментарите и да премина през вечерта, без да стана тема на разговор. Пръстите ми се задържаха на закачалката по-дълго, отколкото исках да призная. Но в крайна сметка пуснах. Избягването никога не ме е защитавало, а само отлагало неизбежното, разтягащо дискомфорта през времето, докато не се почувствах трайно. Тази вечер не исках тихо да изчезна на заден план и да слушам как животът ми е неправилно обобщен. Не исках да прекарвам вечерта в доказване, че мога да се адаптирам, ако е нужно. Исках да присъствам като себе си и да оставя всичко останало да се развие без намеса. Партито се задаваше в ума ми, докато събирах нещата си. Вече можех да си представя помещението, изпълнено с полирана увереност, неказаната конкуренция, която пулсираше под учтивия разговор. Вечерта беше хладна и безразлична, а аз стоях пред огледалото, усещайки как натискът на знанието за очите, които ще оценят облеклото ми, се настанява в гърдите ми. Не беше страх, а тежест такава, която носиш, защото знаеш, че е важно. Но този път, когато се погледнах, не търсех успокоение в лицето си, не практикувах усмивка и не се подготвях за защита. Просто стоях там, позволявайки на единственото мнение, което наистина имаше значение, да ме види. Не се обличах, за да бъда приета, а за да избегна предателството спрямо себе си. Тази разлика беше нещо, което ми отне години да осъзная. Когато излязох навън, светът не се интересуваше от това какво носех. Тротуарът не ме измерваше, небето не ме сравняваше с никого. Тази мисъл ми вдъхна увереност, докато се приближавах до колата си. Бях сигурна, че дрехата ще привлече вниманието преди мен. Хората щяха да я интерпретират според историите, които вече вярваха. Леля Линда вероятно щеше отново да ме отклони на страна съжалителна усмивка и внимателни думи. Брат ми щеше да намери начин да коментира, а баща ми щеше да прави, че не забелязва, докато всъщност всичко забелязва. Но за първи път тази история не беше моята да коригирам. Затворих вратата зад себе си с решителен звук и тръгнах напред с тиха увереност, че каквото и да последва, няма да случайно. Когато влязох в ресторанта, моментално усетих промяната от самота към спектакъл такъв, който те обгръща от всички страни, без да те докосва. Пространството беше гласно от празненства, гласове се наслагваха един върху друг в практическа еуфория, чаши се вдигаха в синхронизиран жест на принадлежност. Хората стояха в групи, които вече бяха решили кой къде принадлежи. Аз не бях посрещната, не бях напътствана и не бях привлечена в ничия орбита. Спирах се за миг, за да прегледам стаята, след което продължих сама, осъзнавайки колко видима е тази малка независимост. Първите погледи дойдоха бързо, погледи, които оставаха за миг по-дълго от необходимото. Очите се местеха от лицето ми към роклята ми и обратно, сякаш нещо не съвпадаше. Жена близо до входа ме огледа, след което се наведе към своя спътник, устните й кратко се движеха без звук. Някой друг се усмихна учтиво и се обърна твърде бързо. Никой не каза нищо, не беше нужно, оценката вече беше в ход. Като се приближавах към семейството, се движех между разговори, които се вдигаха и спускаха, внимателно избягвайки да прекъсвам. Колкото по-далеч вървях, толкова по-силно осъзнавах контраста, саката, скроени, за да впечатляват, рокли, избрани, за да сигнализират за усилия, тихата униформа на хора, които знаят как искат да бъдат възприемани. Присъствието ми нарушаваше този шаблон. Усещах го в леките колебания и пренастройвания. Не се смалих, а продължих да вървя напред.
Таблицата беше точно такава, каквато очаквах брат ми в центъра, с глас, който се носеше, ръце, които се движат, докато разказваше. Беше в разгара на история, нещо за сделка, която изисквала истински риск, а хората около него се навеждаха в точните моменти. Баща ми седеше близо, готов да наблюдава. В тъмната стая, залята от разговори и смях, аз бях невидима. Седалката в далечния ъгъл стоеше необявена, но аз зазеех без коментар. Обстановката около мен пулсираше, разговорите се виеха като поток, но никой не се обръщаше към мен. Чинии се поставяха на масата, смехът на моите близки излизаше на повърхността, но аз оставах страни, само контур на фона. Тази невидимост беше удобна, позволяваща ми да наблюдавам, а не да участвам. Но всичко се промени, когато брат ми, с увереност и натрупан опит, отговори на въпрос, зададен му от някого. Неговият смях проби тишината, привличайки вниманието на всички. Той не намали глас си, нито се огледа, а ме погледна директно, сякаш канеше всички да се присъединят към шегата. Не мога да си позволя нови дрехи, каза той, усмивката му блестеше, а погледът му беше прикован към роклята ми. Думите му паднаха като камък, без колебание, без грешка, беше спектакъл. В стаята настана кратка тишина, достатъчна, за да усетят тежестта на казаното. Някои се засмяха несигурно, а други погледнаха в чиниите си, но никой не се осмели да оспори неговите думи. Те бяха изречени от място, което всички познаваха. Преди дори да осъзная напълно значението на ситуацията, неговата съпруга добави своята нотка, по-студена и понежна, като финален щрих. Втора ръка е всичко, което заслужава, тази забележка променяше всичко. Въздухът стана плътен, всеки поглед се обърна към мен. Този път нямаше преструвки, нито учтиво избягване, любопитството им беше открито, сякаш наблюдаваха демонстрация. Чувствах вниманието им като тежест върху кожата си. Не помръднах, не се усмихнах, не се опитах да разсея ситуацията с шега. Останах на мястото си, ръцете ми бяха положени спокойно на масата. Въздухът беше изпълнен с очакване, те искаха реакция, протест, обяснение или поне изход. Мълчанието ми се разтегли, създавайки неудобство. Някои се размърдаха в столовете си, един прочисти гърлото си. Усмивката на брат ми за миг затихна, но след това се стегна отново, той не беше свикнал с паузи, които не му принадлежат. Погледнах към баща ми, опитвайки се да уловя дали ще вземе отношение, дали ще се опита да преодолее напрежението. Очите му се местеха между нас и той колебливо се отклони, без да каже нищо. Тази тишина се оказа най-дълбоката рана, не защото очаквах спасение, а защото липсата на намеса потвърди това, което вече знаех, мълчанието не беше неутрално, то беше избор. Стаята се опитваше да се възстанови. Някой се засмяха отново, но този път смехът беше принуден, а други напълно избягваха погледа ми, сякаш контактът очи в очи би подразумявал съучастие или смелост. Унизителността на ситуацията беше изразена, призната и тихо одобрена. Системата работеше, както е проектирана. Останах на мястото си. Не си тръгнах и не се извинявах за своето съществуване. Този избор ги смути повече от всяка спора. Изражението на брат ми стана напрегнато. Очакваше, че ще се съглася с него по някакъв начин, да се защитя, да се засраня или просто да се оттегля. Вместо това обаче настъпи мълчание, което наруши ритъма на разговора. Опитът му да възобнови темата беше неуместен, затрудняваше се да се справи с пространството, където неразрешено нещо висеше във въздуха. Брат ми се опита да възстанови контрола, повишавайки отново глас си, разказвайки друга история и се смеейки твърде силно. Но смехът му не се възприе по същия начин, стаята се беше променила, не в моя полза, но достатъчно, за да усетя. Неподозирани шепоти започнаха да се разпространяват, тихи и предпазливи. Не всички бяха зли, но нито един не беше полезен. Съжалението се промъкна в компанията на съда и в този момент осъзнах, че предпочитам да бъда съден, отколкото да получавам съжаление. Съжалението все пак ме поставяше под тях, изискваше да приема тяхната версия на историята. Те смятаха, че ми дават урок, че утвърдиха иерархията, напомняйки ми къде принадлежа.
Но не осъзнаваха, че с публичните си предположения разкриваха повече за себе си, отколкото бяха имали намерение. Ролите, които поддържаха, разрешенията, които приемаха за даденост, и лекотата, с която оправдаваха жестокостта, когато беше позната. Не ми беше нужно да говоря, за да го разбера. Не ми трябваше защита, за да видя ясно какво се случва. Под тежестта на тяхното внимание почувствах как нещо се утвърдява. Унижението не беше целта, целта беше разкритие. И веднъж видяно, то не можеше да бъде незабелязано. Разговорът на масата отново започна с ефикасността на хора, обучени да заглаждат дискомфорта. Някой попита за десерта, друг коментира музиката, чиниите бяха пренаредени, чашите доливани, смехът се върна в по-малки и внимателни дози. Като че ли моментът, който току-що беше преминал, трябваше да бъде погребан бързо, преди да замърси останалата част от вечерта. С наблюдение в реално време, осъзнах нещо мигновено. Ако сега заговоря, ако заподозря или се защитя, ще стана смущение. Не обида, не жестокост, а именно това последствието от изказването в такава стая, която ме принуждаваше да стана проблем, докато всички останали остават удобни. Унижението не бе спряло партито, дори не го забави. То беше усвоено, класифицирано като приемлив колатерал, и ако откажа да играя по техните правила, ако настоявам да назова какво току-що се случило, щях да бъда обвинен, че развалям рождения ден на баща си. Тази схема ми беше добре позната, тя беше репетирана през години на събирания, разногласия и почти спорове, които никога не достигаха до откритост. Семейната среща за наследството все още гори в паметта ми. Бях на 24 години, когато баща ми ни събра, за да обсъдим как ще се разделят активите. Брат ми получи подробен преглед на имоти, инвестиционни сметки и дялове от семейния бизнес. Когато дойде ред на моята част, баща ми само помахна с ръка и каза: „Иви ще се справи, тя винаги е била независима.“ Брат ми кимна удовлетворен. Аз обаче попитах какво означава точно това. Баща ми въздъхна и каза, че прекалявам с размишленията. Срещата приключи, а темата никога не бе повдигната отново. В тишината на семейната вечеря, обстановка, в която смехът и шегите бяха задължителни, се разрази нещо, което не можеше да остане незабелязано. На масата седяха роднини, всички свързани с невидими нишки, които понякога бяха по-силни от самата кръвна връзка. Брат ми, центърът на вниманието, изстреля поредната шега, която, както обикновено, целеше да ме унижи. Той се подиграваше на моите амбиции и мечти, а смехът на другите се разнесъл като ехо, потвърждавайки неговата власт. Въпреки че сърцето ми беше затиснато от гняв, реших да не се поддам на провокацията. Изправих се срещу него, погледна го спокойно и казах: „Не знаеш всъщност нищо за това, което правя.“ За миг масата замря. Очите на роднините се насочиха към нас, всеки от тях осъзнаваше напрежението, но никой не знаеше как да реагира. Брат ми, обаче, бързо възвърна контрола. С усмивка, която скриваше истинската му тревога, заяви: „Вижте я, тя винаги е била завистлива.“ С тези думи, той едва ли осъзнаваше какво направи, обвини ме в нещо, което ще ми сложи етикет, с който всяка моя следваща реакция можеше да бъде игнорирана. От този момент нататък, всяка моя възможна опозиция щеше да бъде окачествявана с това просто определение. Наблюдавах стаята, как хората се променяха, как предпочитаха удобството пред справедливостта. В такива моменти, онзи, който реагира на неуважението, става проблемът, докато този, който го причинява, остава непреклонен, представен като откровен или шеговит. Брат ми притежаваше силата на центъра, аз бях просто детайл, който не можеше да наруши реда. Тишината, която избрах, не беше знак на слабост, а средство за наблюдение. В нея открих нещо, което думите никога не биха могли да ми предоставят – яснота. Видях кой се смееше веднага, кой се колебаеше, кой ми избягваше с поглед и кой ме гледаше с нещо като неудобство. Бързо осъзнах, че никой не се очудваше на обидите, а това ми подсказа, че това не бе единичен инцидент, а разрешение, упражнявано с лекота. Брат ми, в опит да прикрие собствената си несигурност, продължи с шегите,
но аз видях как той чакаше моята реакция. Без да отговоря, аз запазих контрола. В този момент си зададох важен въпрос. Какво щях да спечеля от защитата си? Извинение. Много малко. И така, реших да не давам на никого удовлетворението да ме види как се боря за одобрение. Вместо това, щях да запазя нещо много поценно, собственото си достойнство. Тишината в стаята се стегна, като дълбоко вдишване, което никой не посмя да освободи. Всеки беше убеден, че моето мълчание е знак на предаване, ирония, която те не осъзнаваха. Смятаха, че съм прияла мястото си, но всъщност просто бях престанала да участвам в техния обмен. Не спорих с тях, а се изправях извън рамките на техните очаквания. За тях мълчанието означаваше поражение. Не разбираха, че някои конфронтации не започват с думи, а с отказа да им предоставиш това, което очакват. Докато разговорите около нас продължаваха да се разпадат на фрагменти, нашият застина, блокиран от нещо, което никой не можеше да назове. Аз оставах спокойна, ръцете ми бяха кръстосани, а стойката ми непроменена. Не се подготвях за нищо и не отстъпвах. Тогава забелязах движението преди всеки друг, не защото беше шумно или драматично, а защото беше умишлено. От ъгъла на погледа ми, фигура се отдалечи от ръба на стаята и започна да върви към нас. Без колебание, без преглед на обстановката, просто с увереност, която пробиваше шума около нас. Не се обърнах, не беше необходимо. Промяната в вниманието пред него се разпространи, разговорите затихнаха, някой се изправи на стола си, друг спря в средата на изречението. Той спря до нашата маса, не на главата, не близо до брат ми, а точно до мен. Тогава усетих как стаята се пренастройва, как погледите се пренасочват, оценявайки новата информация, която все още не разбираха. Миси ви, каза той, с глас, който беше измерен и ясен, пробивайки остатъка от разговорите. Чест е да ви служа тази вечер. Думите му се приземиха и останаха. Смехът на брат ми замря в половината на дъха, а изражението на жена му замръзна, преди да издаде малко от сметките, които правеше. Баща ми рязко вдигна поглед, почти инстинктивно, сякаш звук, който не е очаквал, най-накрая го достигна. Никой не проговори, никой не се опита да се пошегува, никой не оспори представянето. В този миг авторитетът на собственика надвиши всички предположения, които управляваха масата преди секунди. Срещнах погледа му и кимнах веднъж. Благодаря, казах, запазвайки глас си равен, без да добавя нищо повече. Не обяснявах, не разширявах, не смекчавах момента за удобство на никого. Собственикът се усмихна учтиво, наклони глава и се оттегли, вече се обръщаше, неговата част беше завършена. Не задържа, не уточни, не беше необходимо. Ефектът му остана навсякъде. Стаята не побърза да запълни тишината, а просто седеше в нея, изследвайки последствията. Хората, които бяха толкова бързи да се смеят преди, сега изучаваха чиниите и чашите си, всичко, но не и мен. Тези, които преди бяха мълчали, внезапно изглеждаха остри, осъзнавайки, че земята под тях може би не е толкова стабилна, колкото са смятали. Брат ми се възстанови пръв или поне опита. Изпусна малък смях, полек отпреди, но без конкретна насоченост. Вечерта продължаваше, но нещо беше променено. В един момент, собственикът на заведението, с остра наблюдателност, беше насочил вниманието си към мен. Коментарът му, за който никой не беше реагирал, висеше във въздуха неясен и неразбран. Съпругата му не му отвърна, а просто мигновено се обърна към мен, после отново погледна надолу. Баща ми беше мълчалив, но погледът му беше различен, по-осведомен, по-успокоителен, сякаш разглеждаше познато нещо в нова светлина. Той не задаваше очевидни въпроси, нито каквито и да било. Вместо това наблюдаваше, преценявайки динамиката между мен и собственикът. Около нас шумът на партито продължаваше, но настроението се беше променило. Никой не коментираше облеклото ми, нито пък се шегуваха на мой гръб. Тази тишина беше осезаема, натежала от подразбирания. Хората говореха повнимателно, смехът беше по-малко искрен,
а погледите попредпазливи. Увереността, която преди доминираше, беше заменена от нещо, което приличаше на предпазливост. Останах мълчалив, не защото нямаше какво да кажа, а защото тишината внезапно придоби ново значение. Преди тя можеше да се интерпретира като слабост, но сега звучеше като сдържаност, като осъзнат избор. Колкото по-малко говорех, толкова повече истината заемаше пространство сама за себе си. Можех да усетя как въпросите се трупат, непоставени, зад любезни усмивки. Кой бях аз за собственика? Защо се отнесе с мен по този начин? Какво знаеха останалите, а аз не? Моят брат, който винаги беше в центъра на вниманието, се размърда на стола си, коригирайки якето си и поглеждайки наоколо, сякаш търсеше съюзник. Той беше свикнал да води стаята, да задава тона и да наблюдава как другите го следват. Сега обаче атмосферата не го следваше, а само го наблюдаваше. Гласът му, когато отново проговори, нямаше предишната си увереност. Той коментира менюто, виното, всичко, което беше достатъчно неутрално, за да възвърне контрол, но не успя. Енергията в стаята се беше изменила, отминавайки го. Баща ми се наклони малко поблизо, недостатъчно, за да стане очевидно, но достатъчно, че да го забележа. Въпреки че не говореше, вниманието му беше насочено към мен, търсейки контекст. Той беше изградил разбирането си за мен на основата на тихи заключения, които не включваха това, което се случваше сега. Вечерта продължаваше, но разговорите не се върнаха към предишния си тон. Хората говореха с по-голямо внимание, някои с нова учтивост, която граничеше с уважение, а други с изчислена неутралност. Никой не задаваше пряко въпроси, никой не предизвикваше промяната, те я приемаха, защото авторитетът беше изразил мнение, а авторитетът рядко се нуждаеше от обяснения. Не се чувствах триумфално. Вместо това, в мен се настани яснотата на потвърждение нещо, което бях подозирал, но никога не бях виждал доказано толкова ясно. Не трябваше да защитавам себе си, нито да коригирам някого. Истината, веднъж призната от правилния глас, носеше собствената си тежест. Никой не попита кой съм, какво правя и в колективната пауза осъзнах нещо важно. Въпросите бяха станали опасни. Какъвто и отговор да дам сега, щеше да носи мощта да довърши това, което вече беше започнало. Партито продължаваше, но импулсът се беше променил. В момента, в който името ми беше произнесено от човек, на когото всички в стаята инстинктивно се доверяваха, всичко се промени. Неписаните правила, които управляваха атмосферата, изведнъж се промениха. Разговорите започнаха отново, но повнимателно, на неутрална територия. Смехът се върна, но той беше закъснял и бързо си отиде. Хората започнаха да ме гледат различно, неоткрито или смело, а с внимателно любопитство, което преди не беше съществувало. Нищо от това не ми беше ново, но за тях всичко изглеждаше променено. Първият път, когато прекрачих прага на това заведение, бе един вторник следобед преди 3 години. Мястото беше почти празно. Нямаше известен готвач, нито списъци за чакащи, а само един мъж на име Дейвид Рейнолдс, който стоеше зад бара, със свити ръкави, преглеждайки разписки с такава концентрация, че можех да усетя колко много от себе си е вложил в този ресторант. Чух за него от колега в инвестиционния фонд, който спомена, че е място с потенциал, но без капитал. Тази фраза ме накара да се замисля. Аз бях изградил кариерата си на точно това да разпознавам подобни възможности. Не се представих с фамилията си, нито заговорих за семейството си или техните средства. Просто влязох като клиент, поръчах си обяд и наблюдавах. Храната беше отлична, а обслужването внимателно, но не изкуствено. Пространството имаше характер, без да се натрапва. По-важното за мен обаче беше как Дейвид общуваше със своите служители. Той знаеше имената им, питаше за живота им. Когато един млад сервитюр сбърка поръчката, той тихо го поправи, без да го срамува. След като приключих с храненето, попитах дали мога да говоря с собственика. Дейвид дойде, избърсвайки ръцете си с кърпа, очевидно очаквайки оплакване. Вместо това го попитах за плановете му за разширение. Той се засмя,
изненадан. Разширение? Опитвам се да покрия наема за следващия месец. Разговорът ни продължи 2 часа, но не за престиж или стратегии за растеж, а за маржове, за разходите на качествени съставки спрямо цените, които клиентите приемат, за задържане на персонала и защо отказва да пести от храната на служителите. Говорихме за рисковете от бързото разширяване и разходите от оставането малък. Той не ми продаваше мечти, а ми показа своята реалност. Книгите му бяха разтворени на масата, а след половин час проектите му изглеждаха консервативни, почти песимистични. Когато го попитах какво би направил с голяма инвестиция, той не говореше за звезди Мишлен или медийно внимание, а за поправка на вентилационната система, наемане на втори суготвач, за да не изгарят екипът му, и накрая за смяна на хладилната камера, която се разваляше на всеки 2 месеца. Тогава осъзнах, че това не е човек, който преследва слава, той се опитваше да построи нещо истинско. Още преди да напусна този следобед, взех решение. Казах му, че искам да инвестирам. Той попита с коя фирма работя, кой фонд. Отговорих, че инвестицията ще дойде от мен лично. Той ме попита защо и аз му казах, че вярвам в това, което прави, и че не ми е необходимо името ми да бъде свързано с него, за да знам, че е правилният избор. През следващите 2 седмици преговаряхме условията. Бях ясен от самото начало. В началото не желаех името си да бъде на стената, нито пък да бъда признат на събития. Не исках нашето отношение да се превръща в нещо механично, което видимостта често създава. Бях наблюдавал какво става, когато инвеститорите искат признание, всяко взаимодействие ставаше изчисление, всяко решение се филтрираше през егото. Исках разстояние, яснота, възможността да подкрепям нещо, без да ставам част от неговата история. Дейвид разбираше това. Той не задаваше въпроси, а приемаше дискретността като форма на доверие. През следващите 3 години изградихме партньорство, което съществуваше почти изцяло извън публичния поглед. Периодично минавах покрай него, винаги като обикновен клиент. Говорехме по телефона за 3-месечните резултати. Когато му трябваше допълнителен капитал за второто място, го предоставях без колебание. Когато един труден наемодател заплаши да вдигне наема до непоносими граници, свързах го с адвокат по недвижими имоти, който специализираше точно в такива преговори. Никога не исках възвръщаемост, която бизнесът не можеше да осигури, нито го натисках да расте по-бързо, отколкото екипът му можеше да понесе. Той никога не нарушаваше доверието ми. Така станах за него един тих поддръжник такъв, който не присъства на открития, не позира за снимки, а тихо се появява, проверява как вървят нещата и оставя хората, които работят, да получат признание. Когато Дейвид извика името ми онази вечер, не беше опит да ме изложи или да ми издигне. Той наблюдаваше от отсрещната страна на стаята, когато брат ми направи коментара си. Беше видял дисбаланса, неуважението и реагира по единствения начин, който знаеше като ме признае, както винаги е правил, без театралност и без обяснения. Обратно на масата, семейството ми не знаеше нищо от това. Усетиха промяната, без да разберат откъде идва тя, което я направи още по-разрушителна. Брат ми седеше по-изправен отпреди, самочувствието му се разпадаше на нещо по-крехко. Погледна ме веднъж, след което отмести поглед, сякаш по-близкото разглеждане можеше да разкрие нещо, с което не беше готов да се справи. Жена му напълно избягваше очите ми, заменяйки предишната си сигурност с внимателна неутралност. Баща ми гледаше към мен по начин, по който никога не беше правил преди, не критично, не пренебрежително, а с внимание. Можех да обясня, истината стоеше там, готова да бъде произнесена. Можех да разсея напрежението, да разясня объркването и да заявя признанието, което току-що получих. Но не беше моментът за това. Истината, ако бъде предложена твърде рано, щеше да бъде филтрирана през защитност и гордост. За това мълчах. Те мислеха, че познаването на истината ще ми донесе облегчение, но се лъжеха. Държейки я за себе си, избирайки кога и как да се появи, ми даваше повече контрол, отколкото всяко незабавно разкритие би могло. Партито не приключи,
когато музиката затихна или когато чиниите бяха прибрани. То остана във въздуха, ирано между това, което всички се преструваха, че е нормално, и това, което никой от тях не искаше да назове. Гостите се усмихваха и сравняваха графици, телефоните бяха светкавици за миг и после изчезваха. Палта бяха събрани, но в атмосферата остана нещо неясно и напрегнато. В уютната атмосфера на вечерята, разговорите на нашата маса постепенно се промениха. Някак си, всяка дума започна да се претегля, сякаш трябваше да премине през тест, преди да бъде произнесена. Когато Дейвид пое микрофона, за да благодари на всички, стаята се обърна към него с внимание, без усилия. Той заговори за важни моменти, за благодарност, за година, която заслужаваше да бъде отбелязана подобаващо. После добави нещо малко, което звучеше като учтивост, а не като основна новина. Вечерята беше напълно покрита, като жест на признателност, предназначен да позволи на семейството да се наслади на вечерта без притеснение за логистика. Нямаше име, нямаше изтънчени думи, само една изречение, което се издигна във въздуха и остана там. Баща ми мигна, израз на изненада пробягна по лицето му, преди да се оталожи в усмивка, която изглеждаше като гордост. Той се изправи, кимна, приемайки идеята, че някой някъде искал да го почете. Брат ми се наведе напред, бърз да запълни тишината. Това трябва да е един от старите клиенти на татко, каза той, с глас, стремящ се към небрежна авторитетност. Знаеш как стават тези неща, хората помнят услугите. Съпругата му кимна съгласие, усмивката й кратко бе добре репетирана, ръката й кратко рестит на ръката му, сякаш близостта сама по себе си можеше да се превърне в кредит. Стаята прие това с лекота, предположенията предпочитат познати форми. Наблюдавах как брат ми си присвоява нещо, за което не знаеше нищо. Видях усмивката на жена му да се разширява, докато се наслаждаваше на отразената важност. Гледах как баща ми сия от гордост към брат ми, сякаш тази загадъчна щедрост по някакъв начин е била уредена чрез неговите връзки. В гърдите ми нещо се завъртя, не точно гняв, а нещо по-старо, нещо, което носех години наред без да го назова. Помислих за цената на тази вечеря – $18 000. Немалка сума, не пари, които разхвърлям небрежно. Те представляваха месеци на внимателно планиране, изчислени възвръщаемости и търпение. Бях прекарала 3 дни в колебания, преди най-накрая да се ангажирам, и сега наблюдавах как брат ми се усмихва и свива рамене, сякаш по някакъв начин е дирижирал цялото нещо. В един остър момент исках да го кажа. Думите бяха точно там, напълно оформени. Аз платих за всичко, за всяка чиния, за всяка чаша вино, за всеки десерт, който в момента завършвате. Аз, а не старият клиент на татко, не някой от твоите връзки, а аз. Ръката ми се стегна около стъклената чаша с вода, усещах кондензацията срещу дланта си, студена и реална, но не произнесох нищо. Принудих думите обратно и поех дълбоко дъх, защото знаех какво щеше да се случи, ако го направя. Брат ми щеше да намери начин да го направи за него, как не е знаел, как трябваше да каже нещо, как всичко се променя сега, когато парите бяха замесени. Баща ми щеше да се почувства неловко, дори смутено, че дъщеря му е платила вместо него. Подаръкът щеше да се превърне в дълг, жестът, в сделка, и по някакъв начин щях да се озова извиняваща за това, че съм направила всички неудобни. Бях виждала как се случва преди, на рождения ден, когато изненадах баща ми с първо издание на книга, за която бе споменал, че иска от години. Вместо благодарност получих въпроси. Откъде я намери? Колко струва? Можеш ли да си го позволиш? Брат ми често се шегуваше, че съм спечелил нещо неочаквано. Баща ми бе оставил книгата на страна и никога повече не спомена. Решението да платя за вечерта не бе взето спонтанно. Всъщност, седмици преди това, когато се планираше всичко, подробностите се обсъждаха и преразглеждаха в семейния ни чат. Аз бях добавен там като следствие, почти като след мисъл. Забелязах напрежението, което постепенно навлизаше в разговорите. Всичко започна, когато брат ми написа: мога да уредя сделка в новото място в центъра.
Нека направя няколко обаждания, баща ми отговори. Нека държим бюджета разумен. Не искам никой да се преразходва. Брат ми, без да се притеснява, каза, не се тревожи за бюджета, тате. Аз ще се погрижа за него. Подтекстът беше ясен, той се опитваше да се наложи като осигурител, организатор, човекът, който прави нещата да се случват. Моето име никога не беше споменато в планирането, а бях добавен в групата 3 дни преди партито с простото FYI и без молба за мнение. Гледах как съобщенията се натрупват, кой ще покрие какво, кой ще се заеме с коя част неписаната конкуренция под повърхността на логистиката. Брат ми се опитваше да контролира избора на място, намеквайки за връзките си и как вероятно може да уреди сделка. Баща ми следеше всяка разходка, притеснен от възприятията. Спомням си предишни рождени дни, как всяка тържественост носеше цена, която не беше написана в никаква фактура. Споровете след събитията за това, кой е допринесъл достатъчно, обидите, които оставяха следи за месеци напред. Щедростта ставаше оръжие, а благодарността – дълг. 60-тият рожден ден на баща ми беше най-лошият. Брат ми организира всичко, а след това цели 6 месеца ни напомняше какво му е струвало. На всяко семейно събиране имаше намек за партито, което той организира за тате. Всеки разговор за пари завършваше с жертвата му. До времето на Деня на благодарността бях чувал историята толкова много пъти, че можех да изрека наизуст. Исках тази година да бъде различна, не по-голяма, а по-чиста. Исках да премахна боеприпасите, преди да могат да бъдат натоварени. 3 седмици преди партито се обадих на Дейвид. Срещнахме се в ресторанта по време на неработно време, залата беше празна, освен няколко служители, които се подготвяха за вечерната услуга. Искам да покрия цялото събитие, казах му. Частната зала, предварителното меню, виното, бакшишите, всичко, той ме погледна внимателно. Това е значителна сума, Айви. Сигурна ли си? Сигурна съм. И не искам никой да знае, нали? Обяви го като подарък от ресторанта, ако е необходимо. Жест за ценен гост, каквото работи, просто не споменава името ми, той бавно кимна, разбирайки, и изразът му се утаи. Семейни работи, семейни работи. Не зададе повече въпроси, и това беше нещо, което ценях у Дейвид, той разбираше, че някои неща не се нуждаят от обяснение. Този следобед написах чека $18 247. Гледах цифрата дълго време, преди да подпиша. Това беше повече, отколкото бях похарчил за себе си през последните 2 години, повече от колата ми, повече от 6 месеца на разходи. В един топъл вечер, в уютния ресторант, където семейството се събрало да отпразнува рождения ден на баща ми, се усещаше напрежение. На пръв поглед всичко изглеждаше прекрасно, но за мен, скрито зад усмивките и разговорите, имаше нещо различно, нещо, което не можех да игнорирам. Наемът на апартамента ми не беше причината, поради която реших да платя анонимно. Не ставаше въпрос за парите, всъщност, това, което исках, беше да се отстраня от уравнението. Ако бях предложила да споделим разходите, щеше да се създаде конкуренция. А ако платех открито, щеше да стане история за мен, как се опитвам да се покажа в добра светлина. Чрез анонимността си, обаче, изтривах себе си от разказа, давайки на баща ми подарък, който да не бъде обременен от задължение или недоволство. За мен това беше безценно нещо, което оценявах на $18 000. Но не бях подготвена за чувството, когато сега наблюдавах брат ми как получава похвали. Жена му говореше за това, как щедрите хора винаги разпознавали качеството, как мъжът и кратко вероятно оставил впечатление у важен човек, без дори да осъзнава. Брат ми кимаше скромно, играейки ролята на смирен човек, докато приемаше похвали, които не беше заслужил. В гърдите ми усетих как нещо се завъртя, болка, която не бях очаквала. Щеше ли винаги да бъде така? Щях ли винаги да бъда невидима, дори когато аз бях тази, която държеше всичко заедно? Моите усилия изглеждаха погълнати от историята на другите. За миг, само за миг, усетих как сълзи се натрупват в очите ми, не от тъга,
а от изтощение от тежестта да бъдеш незабелязван толкова дълго. Бързо ги избърсах, преди някой да забележи, и взех дълга глътка от чашата си с вода. Не, нямаше да позволя на този момент да ме сломи. Бях направила избор и причините за него все още бяха валидни. Подаръкът не беше за признание, а за любов, за желанието, поне веднъж, да дам на баща си нещо без усложнения. Ако проговорех сега, щях да разрушея точно това, което бях опитала да създам. В момента, в който изречех думите, подаръкът щеше да спре да бъде такъв и да се превърне в доказателство оръжие в спор, който не исках да водя. Не исках да бъда оценяван, не исках да се превръща в инструмент за натиск или задължение. Исках да остане такъв, какъвто беше тих избор, без очаквания, дори ако това означаваше да наблюдавам как друг взима заслугите. Дори ако това означаваше да преглъщам тази особена болка в мълчание. Мениджърът на ресторанта спря до нашата маса в края на вечерта, проверявайки как сме. С професионално топло отношение той се обърна към баща ми с уважение, благодарейки му, че е избрал заведението. След това погледна мен с признание, което не се опита да скрие. Ако имате нужда от нещо, кцеай ви, каза той с измерен, уважителен тон. Главата на баща ми се обърна бавно. Не зададе въпрос, а просто ме погледна, сякаш опитвайки се да съчетае две изображения, които не искаха да се подредят. Мениджърът продължи нататък, не съзнавайки вълната, която остави зад себе си. Неприятното усещане се засили, усмивката на брат ми се стегна, а жена му се надигна стола си, преглеждайки лицата, преоценявайки стаята. Загубваха нещо неуловимо авторитета, който идва от това да си сигурен, че разбираш иерархията. Обмислях да кажа нещо, просто уточнение, тихо признание. Думите все още бяха там, чакащи. Толкова лесно щеше да бъде, но времето имаше свой собствен език, а стаята. Нощта беше похладна, отколкото очаквах, когато излязох навън. Зад мен, сградата светееше, излъчвайки обещание и внимателно подбрано впечатление. Спирката ми не беше за да се наслаждавам на моментите, а за да се успокоя. Болката в гърдите ми беше притъпена, позната, нещо, което бях носил преди и щях да нося отново. Но поне тази вечер носеха заради избор, който сам бях направил, това я правеше различна, това я правеше моя. Тихите подаръци имат начин да отекват по-дълго от обявените. Те създават вакуум, където преди е имало сигурност, и в това пространство истината започва да се движи. Не ми беше нужно да знаят, че съм аз, поне не сега, може би никога. Важното беше да разбера защо бях направил това, и аз знаех. Любовта не изисква свидетели, за да бъде истинска, но тайните, дори и нежните, не остават скрити завинаги. Те чакат, натрупват тежест, намират своя момент и когато се появят, не питат за разрешение. Слязох към колата си сама, обградена от спокойствието на града. 18 $000 на година невидимост, живот, прекаран в недооценяване. И докато столях в паркинга, всичко най-накрая започваше да се свързва в нещо, което имаше смисъл. Когато последният гост напусна, стаята сякаш издиша. Столовете бяха прибрани без тържественост, а енергията от партито бавно се изплъзваше, оставяйки след себе си потиха, потежка атмосфера. Бяхме само ние, семейство без свидетели, тишина, която не бързаше да бъде запълнена. Останах да седя малко по-дълго от необходимо, не защото бях уморен, а защото усетих, че нещо се е променило и не исках да мина бързо покрай него. Баща ми стоеше в края на масата, отпускаше якето си и кимаше безразлично на сервитьора, сякаш все още благодари на гостите в ума си. Изглеждаше доволен, но не триумфиращ, замислен, но не разсеян. Брат ми остана наблизо, с телефон в ръка, скролвайки без да гледа, чакайки стаята да се реорганизира около него отново. Жена му се намираше до него, усмивката й изчезнала с изчезването на публиката. Усещах вниманието на баща ми, което се установяваше върху мен, както се забелязва промяна в светлината преди да можеш да назовеш неостро, неразпитващо, просто присъстващо. Не беше ме гледал така от години. Добре ли си? Попита накрая. Въпросът падна наумело, не защото беше нахален, а защото беше непознат.
Той беше питал за логистика, за време, за това дали ми трябва нещо практично. Не беше питал как се чувствам, откакто бях научил да му давам отговори, които не му създават неудобство. Добре съм, казах, а после се поправих. Прекарах хубаво време, той кимна, приемайки това без коментар, и самото това ме изненада. Опираше се на масата, както правеше, когато мислеше, а не когато дирижираше. Беше хубава вечер, каза той. Не осъзнавах колко много усилия влагаш в нещата като. Не реагирах веднага, не защото пазех тайна, а защото измервах пространството, което брат ми бе открил. Той, явно усещайки как разговорът се отклонява от него, изкашля се, направи крачка напред и започна да говори за планирането и за това кой какво е координирал. Гласът му се опитваше да възстанови познатия ритъм. Татко вдигна ръка, не остро, а просто достатъчно, за да го спре. Не говоря с теб, каза той спокойно. Стаята замира. Не беше шумно, не беше драматично, но беше недвусмислено. Брат ми замръзна, изразът му се колебаеше между недоверието и обидата. Никога не беше коригиран по този начин пред мен, никога досега. Очите на жена му минаваха между двамата, изчисляващи, несигурни коя версия на вечерта трябва да приеме. Татко се обърна отново към мен. Винаги изглеждаш отделена, каза той, внимателно подбирайки думите си, не нещастен, просто настрани. Никога не съм питал защо. Това не беше обвинение, не беше защита, а въпрос, такъв, който той бе избягвал години наред, защото предполага, че вече знае отговора. Не обичам да се състезавам, казах аз, и не обичам да карам хората да се чувстват неудобно. Брат ми не можа да се сдържи и тихо се подсмихна. Звучи сякаш ние сме проблемът. Просто никога не се излагаш. Татко го погледна, след това наистина го погледна. Достатъчно, остави я да довърши. Усетих как нещо в гърдите ми се отпусна, нещо, което не бях осъзнавала, че все още е стегнато. Продължих да говоря, без да повишавам глас си, без да натискам предимството си. Научих се рано, че когато се изказвам, разговорът започва да се върти около начина, по който го правя, вместо около това, което казвам, така че спрях да се опитвам да бъда чута. Не ставаше въпрос за изчезване, а за избор на мир. Татко тихо погълна това, не прекъсна, не коригира паметта ми. Брат ми отново отвори уста, но след това я затвори, правилата се бяха променили и той го усещаше. Винаги мислех, че просто си независима, каза татко бавно, че не ти трябва много. Срещнах погледа му, знаейки, че да искаш по-малко не е същото, като да ти дават по-малко. Думите висеха между нас, тежки, но точни. Той кимна веднъж, както прави, когато нещо намери своето място, независимо дали му харесва или не. Трябваше да обърна повече внимание, каза той. Не беше извинение, не беше признание, а признание, което се чувстваше по-дълбоко от всичко, което можеше да бъде казано по-силно. Стаята около нас изглеждаше по-малка, по-интимна. Брат ми отново се размърда, сега неудобен по начин, който не се дължеше на недостатъчно внимание, а на това да бъде видян твърде ясно. Жена му докосна ръката му, тих сигнал за отстъпление. Той не спореше, не се шегуваше, просто замълча. Татко погледна между нас, после отново към мен. Има неща за теб, за които мисля, че никога не съм питал, каза той. Просто предполагах. Станах, не за да си тръгна, а за да изравня пространството между нас. Можеш да питаш, когато си готов, отговорих. Той кимна отново, този път поуверено. Ще го направя. Докато събирахме нещата си, динамиката остана променена, крехка, но истинска. Навън въздухът беше хладен и свеж. Татко вървеше до мен, по посока на. Паркингът беше тих, нито пред нас, нито зад нас. Чувството, което носех, изглеждаше умишлено. Преди да се разделим, той спря и се обърна към мен. Радвам се, че дойде тази вечер. Мисля, че имах нужда да те видя по този начин. Не попитах какво точно има предвид, не беше необходимо.
Някои неща изплуват на повърхността, когато най-накрая някой зададе правилния въпрос. Сутринта, обаче, въпросите бяха изпреварили учтивостта. Останалото от предишната вечер не беше точно срам, а неувереност, онази, която не може да се успокои, докато не получи форма. Моят брат беше първият, който даде посока на нещата. Не можеше да понесе факта, че не знае кой е платил. Идеята, че нещо значимо се е случило без неговото участие, му беше непоносима. Контролът, веднъж нарушен, искаше да бъде възстановен. Докато пиехме кафе, което ухаеше на рутина, той започна да звъни. Тонът му беше остър, почти приятелски, както звучи човек, когато очаква сътрудничество. Започна да пита за фактури, за разрешения, за това кой е одобрил вечерта. Формулираше го като домакинска работа, като любопитство. Обаче, хората от другата страна на линията чуха нещо различно – настойчивост. Отговорите идваха ясни, твърде ясни, за да бъдат пренебрегнати. Управителят на събитието обясни, че плащането е било уредено седмици преди това. Сметката беше изчистена напълно, с ясни инструкции да не се разкрива източникът публично. Брат ми натисна, гласът му стана постегнат, намеквайки, че трябва да има запис, име, причина. Имаше такова, управителят не се колебаеше. Иви, мълчалив спонсор, дългогодишна връзка, платено изцяло като личен подарък, без искане за кредит, без обявяване. Не беше казано с драма или осъждане, а просто така, както обикновено се представят фактите, без орнаменти, без загриженост за начина, по който се приемат. Настъпи тишина от страна на брат ми, тежка и недвусмислена. Когато по-късно през следобеда сподели новината с нашето семейство, не я представи като откритие, а като объркване, сякаш истината го бе заварила неподготвен, вместо да отговори на въпрос, който той сам си беше задал. Баща ми слушаше, лицето му преминаваше през неверие, после разбиране и накрая нещо, което наподобяваше срам. Частите се подредиха с почти жестока ефективност, уважението на собственика, запознанството на управителя, подаръкът без име, всичко сочеше в една посока и нямаше как да бъде преначертано като съвпадение. Никой не погледна към мен веднага, това беше най-странната част, истината седеше там, неоспорима, и все пак те се колебаеха, сякаш признаването и на глас щеше да направи реална по начин, с който не бяха готови да се справят. Брат ми гледаше масата, челюстта му беше стегната, а съпругата му седеше до него стегната, увереността и отпреди беше изчезнала. Центърът на тежестта се беше преместил, този път необратимо. Баща ми заговори пръв. Не повиши глас, не се опита да внуши авторитет, просто попита и тежестта на стаята последва тона му. Това вярно ли е? Запита, необвинително, не неохотно, а просто уморено. Ноднах веднъж. Не обяснявах, не оправдавах, истината не се нуждаеше от подкрепа. Той дълбоко въздъхна, сякаш освободил нещо, което е носил години, без да осъзнава. Ти плати всичко, каза той. Не беше просто констатация, а признание, което търсеше своето място в реалността. В тишината, която последва, имаше нещо плътно, почти осезаемо, и погледите на баща ми и моят брат се пресичаха с моите, без да се произнесе и дума. Не го направих, за да получа благодарност. Просто казах каквото мислех. Но мълчанието беше натоварено, сякаш всичко в стаята чакаше да бъде разказано. Баща ми изправи леко рамене, сякаш носеше не само собствената си тежест, а и товарите на грешките, които бяха натрупани с годините. Погледна брат ми, после отново се обърна към мен. Оставих те да вземеш заслугите, каза тихо, но гласът му звучеше така, сякаш говори и за всички нас. Не бях сигурна какво да отговоря. Брат ми се опита да намери думи, но те не дойдоха. Нямаше версия на историята, която да го постави в центъра, без да се срути под собственото си тегло. Жена му погледна към него и след това бързо отвърна очи, сякаш осъзнаваше, че иерархията, в която живееха, току-що се е разпаднала. Ти ми казваш, изрече брат ми, гласът му натоварен с напрежение, че притежаваш част от ресторанта?
че си имала пари през цялото време и никога не си споменала нищо? Създадох нещо, отвърнах спокойно. Не дължа отчет на никого. Но начинът, по който се обличаш, как действаш, как се обличам, няма нищо общо с ценността ми. Ти реши, че има, но това е твой проблем. Той изглеждаше като човек, който искаше да се спори, да намери ъгъла, от който да излезе с нещо непокътнато, но нямаше какво да хване. Съжалявам, каза баща ми, и този път думите му бяха изцяло насочени към мен. Съжалявам, че не те видях, че те оставих да бъдеш пренебрегвана, че помислих, че мълчанието означава, че не значиш нищо. Не добави условия, но омекоти думите с обяснения. Изрече ги пред всички, знаейки точно какво му струваше. Не се втурнах да го утешавам. Не отмахнах ситуацията. Не направих това, за да докажа нещо. Направих го, защото така ми се струваше правилно. Това е всичко. Думите ми удариха като камък, по-силно от всяко обвинение. Нямаше къде да се скрия, нямаше наратив, в който да се върна. Не искам това да бъде повдигано отново, продължих, поставяйки границата, която бях спечелила. Не като услуга, не като история. Не се интересувам да бъда спасител или изключение. Просто искам уважение. Баща ми кимна веднага. Имаш го, каза той, и за първи път не звучеше като обещание, което той ще забрави. Извинението не поправи стаята, но омекоти въздуха и не върна никого на местата им, сякаш натискаше бутон за анулиране. След като баща ми проговори, тишината се проточи, неудобна и неразрешена такава, която показва колко малко може да направи езикът, след като нещо основно е било произнесено. Тогава осъзнах колко дълбока е мита за закриване в семейства като моето. Извинявай, продължи напред, възстанови реда. Но нищо в тялото ми не се чувстваше възстановено. Спомените не се разтваряха просто защото извинението най-накрая беше дошло. Те тихо изчакваха, готови да бъдат признати или игнорирани отново. Извинението не изтриваше миналото. То само създаваше възможността за различно бъдеще. Дали ще стъкя в това бъдеще или колко близо ще стоя до него, оставаше мой избор. Но този избор не принадлежеше само на мен. В рамките на дни натискът започна, първоначално неуловим, облечен като загриженост. Роднина се обади, за да провери как е всичко, гласът и кратко топъл и внимателен. Татко ти го прие много трудно, каза тя. Вечерта беше спокойна, когато брат ми реши да ме потърси. Бях сама в кухнята на баща ни, наливала си вода, когато чух стъпките му, бавни и обмислени. Той се опря на плота, кръстосал ръце, а в глас му звучеше нещо почти носталгично. Хей, имаш ли минутка? Попита той, аз не се обърнах веднага, но след кратко колебание отговорих. Сигурно. Мислех си, започна той, след което замълча за миг. Чувах как тежестта му се прехвърля от един крак на друг. Не знаех, че правиш всичко това ресторанта, инвестициите. Ако бях наясно, всичко щеше да е различно. Сега вече бях обърнала внимание и се изправих, за да го видя. Лицето му беше познато, същото изражение, което винаги приемаше, когато искаше нещо. Изражение на човек, готов да се разруви спомените, за да намери общ език. Бях го виждала хиляди пъти на семейни вечери, когато искаше последната дума в споровете или искаше да бъде наречен миротворец. Как различно, попитах аз, а той се смръщи, явно изненадан от въпроса. Ами, не бих казал това, което казах на партито. Какво каза, подхвърлих, а усмивката му за миг угасна. Хайде, Айви, знаеш какво имам предвид. Искам да го чуя от теб. Топлината в изражението му истина. Направих шега за роклята ти. Беше глупаво, не исках нищо да означава. Там беше познатото отклонение. Всичко е шега, не съм имал предвид нищо. Думите му бяха подредени така, че проблемът да изглежда в моята реакция, а не в неговото действие. Каза, че не мога да си позволя нови дрехи, напомних му, опитвайки се да запазя глас си равен. Каза,
че втора ръка е всичко, което заслужавам, пред всички на рождения ден на татко. Той спря, опитвайки се да се пренастрои. Добре, излезе погрешно, но знаеш какъв съм, обичам да се шегувам. Винаги съм бил такъв. Преди се смееше. Не, не се смеех, поправи го. Просто мълчах. Това не е същото. Той ме гледаше дълго, а в очите му забелязах как нещо се променя. Не разбирах какво, но сякаш търсеше нов ъгъл, различен подход, който можеше да сработи по-добре. Слушай, каза той, а гласът му стана помек, сякаш искаше да звучи уязвимо. Знам, че между нас е странно и може би не съм бил най-добрият брат, но ние сме семейство, Айви. Можем да минем през това. Помниш ли, когато бяхме деца? Бяхме близки, споделяхме всичко. Спомените ме заляха. Помнех как на 12 години го обожавах, следвах го из къщата и се смях на всичките му шеги, защото исках да му харесвам. На 15 години той осъзна, че вниманието му идва само когато има нужда от нещо. На 20 бях свидетел как той си присвояваше заслугите за проект, по който бях работил с него, усмихвайки се на похвалите на нашия баща, докато аз столях въгъла, невидим. Никога не бяхме близки, тихо си казах. Аз просто бях на разположение. Лицето му се втвърди, маската му спадна за миг и видях дразненето под повърхността, разочарованието на мъж, който не получаваше това, което искаше. Добре, каза той, отдалечавайки се от плота. Бъди такава. Опитвам се да оправя нещата тук, а ти просто въздухът се изпълни с мълчаливото му недоволство. Не знам какво искаш от мен. Искам да спреш да се правиш, че не знаеш какво направи, отвърнах. Извинявай. Не, ти каза, че не го мислиш. Това не е извинение, а извинение за извинение. Погледът му се впи в мен и за миг си помислих, че може би ще ме чуе, че нещо от думите ми ще намери място в сърцето му. Но точно тогава жена му се появи на вратата, с перфектно време, което не можеше да бъде случайно. Сетих се, че е слушала, чакайки точния момент да се намеси. Всичко наред ли е тук? Попита тя с лекота в глас и проницателен поглед. Брат ми се обърна към нея с видимо облегчение. Да, свършихме, премина покрай нея, без да се обърне. Тя остана за момент, изучавайки ме с израз, който не можех да разгадая не враждебност, а нещо повнимателно. Наистина той се опитва, каза накрая. По неговия начин. Знам, отвърнах. Това е проблемът. Тя задържа погледа ми за още един миг, след което се обърна и последва съпруга си извън кухнята. Останах сам, стъкленицата с вода все още в ръката ми, и почувствах как нещо се настанява на мястото си, не гняв, не тъга, а яснота. Той нямаше да се промени, не защото не можеше, а защото не вярваше, че има нужда от промяна. В неговия свят проблемът не беше в това, което беше направил, а в моята реакция. Ако просто приемах неговото неизвинение, ако се засмеех и се върнех на мястото си в йерархията, всичко щеше да се върне в нормалното. Но аз бях готова да се откажа от нормалното. По-късно, баща ми попита дали можем да поговорим. Седнахме един срещу друг в неговия кабинет, стаята, където винаги е водил сериозни разговори, без публика, без представление. Вечерната светлина проникваше през прозореца, хвърляйки дълги сенки върху бюрото между нас. Той не започна с обяснения, а зададе въпрос. Какво ти е нужно от мен сега? Това беше първият път, в който той ми задаваше такъв въпрос, без да прикрепи очаквания към отговора. Поех дълбоко дъх, вълнувайки се от този момент, който бях подготвил несъзнателно, репетирайки думи в главата си по време на безсънни нощи и тихи утрини. Искам да ме видиш, казах. Не версията на мен, която е удобна, не тихата, която не причинява проблеми мен, той бавно кимна, изчаквайки. Искам да спреш да ни сравняваш, мен и него. Искам да спреш да предполагаш, че защото не искам внимание, не ми е нужно. Искам да помниш, че съществувам дори когато не съм в стаята. Пауза. Чувствах тежестта на годините, натискаща гърдите ми.
Искам да разбереш, че вече не съм ядосан. Бях уморен. Уморен от необходимостта да доказвам себе си, от чувството, че съм невидим. Уморен от наблюдаването как всички около мен получават признание за неща, които всъщност съм свършил аз. Той мълча дълго време, а аз наблюдавах лицето му, в търсене на познатите знаци на отхвърляне, стегнатата челюст, погледа, който се отклонява, дълбокото вдишване, което предшестваше възражение. Но не се появиха. Не знаех, каза накрая той. Не знаех, че се чувстваш така. Опитах се да му кажа многократно, но той просто се сниши, погледът му се спусна към ръцете. Не слушах, добави той, а след това поклати глава. Не е важно какво мислех. Бях в грешка. Да, отговорих му. Бяхте. Тогава за първи път в живота си видях баща си наистина несигурен, не просто играеш скромност, а усещаш тя. Не мога да върна назад времето, каза. Но мога да спра да го правя. Мога да започна да обръщам внимание. Мога да питам, вместо да предполагам. Той се замисли, след което добави. Знам, че това не е достатъчно, но е всичко, което мога да предложа. Това не излекува всичко, но за първи път почувствах, че думите му са искрени не защото е намерил точните думи, а защото е спрял да се опитва да ги намери. Просто седеше там, некомфортно и несигурно, готов да бъде видян като човек, който е провалил нещо. Разбрах, че прошката не означава непременно помирение. Мога да се освободя от огорчението, без да отварям отново всяка врата. Мога да им пожелая всичко най-добро, без да се поставям обратно ситуация, която изисква постоянно самоизтриване. Милост не е задължително да изглежда като близост, понякога изглежда като разстояние, ясно, спокойно, без извинения. Когато им съобщих решението си, бяхме всички заедно, баща ми, брат ми и неговата съпруга. Не драматизирах, не чаках перфектния момент, просто го казах. Все още ще бъда там за важни неща, рождени дни, празници, но вече няма да участвам в сравнения или борби за власт. Ако това започне, веднага ще се отдалеча, без обяснения. Не попитах дали е наред, просто го заявих като факт. Лицето на баща ми леко потъна, беше разочарован, но не спореше. Разбирам, каза, и за първи път му повярвах. Брат ми се възмути, какво просто ще? Да, прекъснах го. Сигурен съм. Той отвори уста, за да споря, но после затвори. Съпругата му докосна ръката му малък жест, който можеше да бъде утешение или предупреждение. Той се настани в стола си, челюстта му стегната, явно обиден от загубата на контрол, но несигурен как да се бори за нещо, което никога не е осъзнавал, че е взимал. Съпругата му не каза нищо, но видях, че преосмисля нещата, иерархията, в която беше влязла, се променяше под краката и тя все още не знаеше къде ще се приземи. Всеки от тях загуби нещо познат в този момент – контрол, комфорт, сигурност. Нищо от това не бе отнето агресивно, просто вече не беше налично. В мълчанието, което последва, нещо неочаквано се настани, не триумф, не отмъщение, а мир, измерен и истински. Вече не чувствах необходимост да оправдавам разстоянието си или да обяснявам избора си. Те не трябваше да се съгласяват, за да бъде валидно. Станах. Вечерта започваше, когато с решителна крачка излязох навън и се потопих в свежия въздух. Никой не се опита да ме спре, никой не извика името ми, за да ме върне обратно. Чувствах се лек, за първи път от много време. Години наред вярвах, че приемането е цената, която трябва да платя, за да принадлежа. Но сега знаех, че принадлежността, която изисква предателство на себе си, всъщност не е принадлежност. Преминаха няколко седмици, но животът не се върна в предишния си ред, както хората обичат да твърдят след конфликти. Нямаше нищо, което да напомня за момент на лечение, нито топлината, която заливаше старите стаи, нито изчезналите недоразумения. Семейството все още се събираше, разговаряше и споделяше хранения, но ритъмът беше променен. Нямаше вече принудителна близост, а и лесната жестокост беше изчезнала.
Вместо това настъпи тишина, внимателна, понякога непозната. Вече не седях на ръба на масата, но също така не бях и в центъра. Сега избирах къде да стоя, а тази свобода носеше със себе си промените. Малки, но неоспорими знаци на прехода започнаха да се появяват. Баща ми започна да пита преди да вземе решение, не като представление, а като навик, който явно учеше в реално време. Спря да се хвали с децата си, сякаш беше осъзнал колко празен е бил този език. Брат ми вече не се шегуваше с мен, а дистанцията между нас стана уважителна, но и предпазлива. Неговата увереност изглеждаше по-загладена, а съпругата му ме третираше с учтиво неутрално отношение, което носеше достатъчно предпазливост, за да признае новите граници. Нямаше нужда от извинения, поведението е посилно от думите, когато е последователно. Един следобед се върнах в ресторанта сам, без тържества, без семейство, без очаквания. Мястото беше спокойно и работеше в обичайния си ритъм. Тук се чувствах повече от всякога като себе си. Дейвид ме поздрави по име, както винаги, с едно кимване, което признаваше партньорството, без да го превръща в спектакъл. Разговорът ни беше кратък, обсъждахме операции и планове, които надхвърляха една единствена нощ. Разширението е на прав път, каза той и плъзна папка по масата. Втората локация отваря след 4 месеца. Числата са по-добри от прогнозите. Прегледах страниците, удовлетворен от това, което виждах. 3 години търпелива инвестиция, тихо подкрепление, изчислени решения, всичко изграждаше нещо устойчиво. Искам да увелича дяловете си, заявих. Още 200 000, използвай ги за обучителната програма за персонала, за която говорихме. Той кимна, без да се изненада. Беше научил, че моето участие идва без условия, без искания за видимост. Има нещо друго, каза той, колебливо. Група инвеститори се свърза с мен миналия месец. Искат да изкупят дяловете ти, предлагат 3 пъти повече от това, което вложи. Поставих кафето си на масата. Какво им каза? Че ще попитам теб, но вече знам отговора, усмивката ми беше лека. Отговорът е не. Не ме интересува бързата печалба. Интересувам се от това, което изграждаме. Той въздъхна с облегчение. Седейки там, осъзнах колко често мълчанието ми е било погрешно разбрано. Имаше години, в които тишината ми беше смятана за слабост, когато всъщност беше просто търпение. Бях понесъл повече, отколкото трябваше. В една вечер, в уютно ресторанче, вълна от нови усещания обзе мен. Винаги бях вярвала, че да се въздържаш е същото като да бъдеш силен, но сега тишината около мен носеше различен смисъл. Не беше наложена, а избрана. Беше инструмент, а не щит. Разликата се отразяваше в моята стойка, в начина, по който напусках стаите, без да търся одобрение, и как говорех, без да подготвям защити предварително. Спомних си за момичето, което бях на подобни събирания на рождения ден, например, когато броях секундите, докато стане социално приемливо да си тръгна. Приготвях неутрални отговори, в случай, че някой забележи присъствието ми достатъчно дълго, за да коментира. Помнех умората от винаги да бъда готова да се обяснявам и облегчението, когато осъзнах, че вече не е нужно. Промяната, която преживях, не беше шумна и внезапна. Тя беше натрупана, серия от избори, които най-накрая се синхронизираха. Възстановяването на силата ми никога не е било свързано с това да унижа някого или да наблюдавам как се разпадат. Не ставаше въпрос да доказвам стойността си с доказателства или да разкривам всичко, което бях постигнала на тишина. Силата беше свободата да спра да преговарям за ценността си. Беше способността да се отдалеча от разкази, които изискваха от мен да бъда по-малка, за да могат другите да се чувстват велики. Не ми беше нужно да разказвам цялата си история, за да бъда уважавана. Само трябваше да спра да участвам в истории, които ме заличаваха. Семейната динамика не се поправи за една нощ и нямаше нужда да е така. Важното беше, че старите роли вече не ми пасваха. Не бях онази, която изглаждаше напрежението, превеждаше емоции или понасяше дискомфорта, за да поддържа нещата приятни.
Без тази роля семейството трябваше да се адаптира или да седне с триенето, което бяха избягвали с години. На излизане от ресторанта спирам за миг, не за да се огледам, а за да призная промяната в себе си. Не ми трябваше никой да разбира всичките ми нюанси. Не ми трябваше признание или изкупление. Имах автономия и това беше достатъчно. Карам обратно към дома с отворени прозорци, градът се движи около мен без съпротива. Тишината, в която се потапям, е заслужена, а не наложена. За първи път не се измервам спрямо очакванията на другите. Не се питам как ме възприемат. Присъствието ми в собствения живот е осезаемо, вкоренено в изборите, които мога да подкрепя. Не съм това, което бях. Не ми трябва да бъда и не ми трябва разрешение да го казвам. Ако някога сте били оценявани по външността си, подценявани, защото не се вписвате в нечия представа за успех, надявам се тази история да ви напомни за нещо важно, вашата стойност не се определя от хората, които отказват да я видят. Понякога най-силното нещо, което можете да направите, е да спрете да се обяснявате и да започнете да живеете на собствените си условия. Мислите ли, че дистанцията е по-трудна от прошката или обратното? Ако тази история ви е докоснала, оставете коментар. Чета ги всички. И ако стигнахте до края, благодаря, че останахте. Ако искате още истории като тази, не забравяйте да харесате и се абонирате, за да не пропуснете следващото, което идва.